Преди месец в Световната седмица на алергиите започнахме темата, на която днес ще направим едно продължение. Ще има наистина много полезна информация и отново възможност за онлайн консултация тук в предаването, така че използвайте Фейсбука на предаването. Пролетта се оказва сезон, който знаете, че провокира много алергични реакции. Сред тях се оказва, че това е и сезонния конюнктивит. Аз имам чувство, че имам нещо такова. Постоянно са ми червени очите. Така, днес в ролята на моя лекар влиза доцент Красимир Коев, дами и господа. Той завърши докторатура в Медицински университет Ренен Декал, Париж към Сорбоната и Националната очна болница на Франция. Освен това е автор на патентован апарат за нискоинтензивна лазерна терапия в офталмологията, наистина много високо ниво в медицината и той ще ни помогне в борбата с конюнктивита. Сега е времето за часът на здравето. Здравейте! Здравейте! Оказва се наистина, че пролетта предизвиква различни алергични реакции, само че самият конюнктивит, алергичен конюнктивит, не е ли малко по-различно от така добре познатите други алергии или заболявания, които са на алергична основа? Алергичният конюнктивит, това е възпаление на конюнктивата в резултат на алергия. Имаме няколко вида алергичен конюнктивит. Първо, това е пролетния алергичен конюнктивит. На какво се дължи? Фактически най-често се дължи на контакт с алергени, с цветен прашец, полени. Все пак е цветният прашец причината. Да, една от основните причини. Могат да бъдат няколко причини. И то доста причини за алергичен конюнктивит. А симптомите какви са? Зачервяване на очи? Основно имаме зачервяване или така наречената хиперемия, но най-основният симптом това е сърбежът. Той е отличителен симптом за алергичния конюнктивит, за разлика от синдрома на сухо око. Защото двете заболявания много често се срещат взаимно и диагностицирането е доста трудно. При сухото око имаме сухота в очите, което може да се наблюдава. И само зачервяване, без сърбеж или? Но нямаме сърбеж, а имаме при сухото око повече парени в очите, докато при алергичния конюнктивит имаме изразен сърбеж, имаме химоза или така наречения оток в конюнктивата, дразнене, светобоязън или дразнене от светлината. За секунда видяхме начинът и по който може да се предаде. Всъщност това е типичната клинична картина на алергичен конюнктивит. Вижда се хиперемията, зачервяването на конюнктивата, има лек оток. Характерното е, че имаме тук секрет. Секрета е воднис, серозен секрет, за разлика от бактериалния конюнктивит, където секрета е гноен и е жълто-зелен. Алергичният е серозен. Да, това е отличителен белег и много важен отличителен белег. Добре, а възможно ли е в някакъв момент това да не се излекува напълно и от алергичен да премине в хроничен? Алергичният конюнктивит, обикновено лечението при съвременно приложено лечение продължава 10-14 дни. И той реално отминава, но човек носи, ако има предразположение към алергия, защото при някои видове алергичен конюнктивит има генетична предиспозиция, като при атопичния алергичен конюнктивит, пролетния катар, и диагнозата се установява чрез тестуване, именно чрез кожни тестове при алерголог. Зрението ли се нарушава? Защото във видеото видяхме, че всъщност човек не може да вижда добре. Да, леко имаме нарушение, замъгление на зрението, но основните симптоми, както казах, това е сърбеж, парене, чувство за чуждо тяло и този воднис секрет. И колко дълго трябва да продължи лечението, за да сме сигурни, че вече сме излекувани? Лечението продължава 2 седмици, като се прилагат именно... С антибиотик или... Не, тук не се прилага антибиотик, тук се прилага кортикостероиди, сте напълно права, но не под формата на капки, не стероидни под формата на капки. А не е ли това опасно, примерно, за хора, които са с друго придружаващо заболяване, ако са с глаукома? Това искам да кажа, това е един друг вид алергичен конюнктивит от постоянно приложение на капки, да кажем, които са болни от глаукома и прилагат очни капки за глаукома.
в един определен период, ако са генетично предразположени към алергия, може да се получи този контактен алергичен конюктивит именно от тези очни капки. И фактически искам да кажа за един друг вид алергичен конюктивит, именно пролетния катар или така наречения вернален конюктивит, който се характеризира с така наречените гигантски папили. Тези папили са като... Кажете по-простичко, да, за да разберем и каква е разликата всъщност. И тези папили са като паваш. Значи имаме гигантски папили, които на тързалната конюктива. Фактически това е... Много сложничко го обяснявате. Просто ако може малко по-просто и какво е това, което виждаме сега. Сега тук имаме зачервяване, силна хиперемия, вследствие алергията и оток, химоза. Именно при този гигантски вернален конюктивит той се наблюдава при момчета най-често от 5 години до 25 години възраст и след това изчезва. Относно кортикостероидите, защото това е интересен въпрос, наистина това, което казахте. В крайна сметка хора, които са с глаукома, но имат и алергичен конюктивит, това, което обяснявахме, трябва ли да ползват кортикостероиди, защото знаем, че това е един от основните фактори. Кортикостероидите те повишават от своя страна очното налягане. Да, наистина е така. Но ако имаме алергичен конюктивит вследствие на капки, капки, които се прилагат при глаукома, тогава за известен период, за кратко време, биха могли да се използват. Но казах, има други очни капки, които се използват, антихистаминни, стабилизатори на мастоцитите. Има вариант, в който можем да избегнем кортикостероида. Защото именно има едни защитни клетки, които наричат мастоцити. Именно при възпаление тези мастоцити отделят така наречения хистамин. Това са възпалителни вещества. И именно хистамина вече води до тази реакция, до зачервяване, до разширяване на съдовите, до повишаване на пропускливостта на съдовите на кръв, именно до тази сирозна течност и именно до дразнение на рецепторите. Оттам се получава този сърбеж на нервните рецептори. А самия алергичен конюктивит може ли да се предаде на така, както и се предава и бактериалния конюктивит? Той е различно нещо. Той не е заразен. За разлика от бактериалния конюктивит, алергичният конюктивит не е заразен. Да, само да кажа на нашите зрители, че могат да питат, имат възможност за онлайн консултация, възползвайте се, ще ви се отговори на време. Относно бактериалния конюктивит, неговото лечение отново ли е 2 седмици? При бактериалния конюктивит може да продължи и повече време. Там вече се прилагат антибиотици и има най-различни групи на антибиотици, но там, както казах, основният симптом е гнойния секрет и слепване сутрин на клипачите. А друго искам да кажа за алергичния конюктивит, особено за дамите, трябва много да внимават, защото когато поставят спирали, именно най-различни кремови, те водят до гланд за устни и други, те водят до... гланд за устни? Да, особено в кремове, които се поставят в областта на лицето, могат да доведат до алергичен конюктивит. Добре, време за вашите въпроси. Задавайте. Сега ще видим какво сте питали в Фейсбук страницата ни и отговаряме веднага на време. Това, което виждам, че питате специално за конюктивита е при децата и как стои въпроса при децата. При тях също ли е възможно да се прояви алергичен конюктивит съвсем така в една начална възраст? И лечението пак ли е с кортикостероид? Ни пита тук една майка. Да, аз точно това казах. Една от формите на алергичния конюктивит именно е верналния конюктивит, който започва от 5 годишна възраст. Най-често се засягат момчета и то от тъмната раса и особено в арабския регион, като лечението също е антихистаминови, кортикостероиди, стабилизатори на мастоцитите
и нестероидни противовъзпалителни капки. Таня Колева ни пита също дали може някаква профилактика да се прави, възможно ли е да се прилага тук имунотерапията? Възможно е да се прилага имунотерапията и особено има ваксини, именно за противоалергични ваксини, които се прилагат за на цялия организъм, защото алергичният конюнктивит, той е свързан и той се провокира от сенна хрема, вследствие ако организма има бронхиална астма и други алергични заболявания, много често може да се развие и алергичен конюнктивит. И за това трябва да се направи така наречената десенсибилизация на организма, антиалергични ваксини да се приложат, които ще доведат и до профилактика да не се развие алергичен конюнктивит. Благодарим ви. Светли празници ви пожелаваме. За нас няма делници, няма празници. Утре отново сме тук. Сега ще видите какво сме ви подготвили.